Нека на крака и с аплодисменти да посрещнем най-важните и най-развълнувани хора сега. Семейство Маринови и семейство Тодорови. На прага на новия дом родителите ще срещнат нашите младоженци с хляб, сол и маврудово вино. Майката на нашия младоженец с много любов е направила тази пита. Тя ще ги захрани с хляб и сол. Първо на булката малко парче и на младоженеца голямо парче. Да е сит животът ви, да е сладък и сговорен, да се обичате като хляба и солта, казва нашата свекърва. Аплодисменти за нашата свекърва, прекрасна свекърва. Остави сина си гладен. Няма да яде. Снахата трябва да бъде нахранена първо. Вкусна ли е? Вкусна е. А сега майката на нашата булка ще ви захрани с хляб и мед. Скъпа дъще, ти вече отиваш в друг дом. Моята обич ще ти е нужна, но по-нужна ще ти е моята подкрепа. Да е щастлив най-честития ден в живота ти. Скъпи синко, казва тя, от днес ти ще се обора и за нашия живот. Обичай и закрили дъщеря ни и нека радостите бъдат повече във вашия живот. Аплодисменти за майката на булката! Огънят е символ на семейното огнище. И сега майката на нашата булка ще предаде огънят на семейното огнище, от който вие ще запалите вашия семейен огън. Скъпа дъще, вземи този огън, пази го и знай, че на него съпругът ти премръзнали пръсти ще грее. На него бебешки пелени ще сушиш. Не позволявай дъжд да го вали и пепел да посипе. Пази този огън в сърцето, пази този огън в душата и нека този огън да го предадеш на вашата дъщеря.